Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Биламби. Аз съм Гергана Апостола Костова и за вас ще коментирам 32-то европейско първенство по карате Кьокушин за мъже и жени и европейско първенство за юноши, девойки, младежи и ветерани, кумите и ката. Продължава втория ден на първенството, където ще се съревновават основно мъже и жени, кумите ката и отборна ката. Мероприятието, на което България, в частност Варна, бе за трети път домакин, се организира по инициатива на Международната карате организация Кьокушин Кайкан Айкио, представлявана на първенството от директора на международния отдел Шихан Кацухито Горай и със съдействието на Българска Кьокушин асоциация, ИКО България и спортен клуб Ичигеки Варна с председател световния шампион Шихан Емил Костов. Започва боевете при мъжете в супертежка категория. Представител на българският отбор е в дясно Александър Атанасов, възпитаник на спортен клуб Кьокушин Силистра. Добро начало. Но, за съжаление, нашият състезател бе оцелен с Нидан Тоби Мавашигири. Загуба за Александър Атанасов и победа с Ипон за неговият опонент. Боевете при мъжете и жените продължиха на 20 май, също в Двореца на културата и спорта в град Варна. Краснодар Ангелов, също възпитаник на Кьокушин Силистра, в ляво от нас. Както казахме, много стриктно се обръща внимание на това да има поклон, да се покаже уважение между съперниците. Съперникът на Краснодар е състезател на Сърбия. Общо 613 състезатели взеха участие от 23 държави и 2 дни в Европейското първенство. България домакинства на това престижно мероприятие през 2014, 2016 и настоящата 2018 година с одобрението на Международната карате организация Кьокушин Кайкан, начало с президента Канчо Шукей Мацуи. Превъзходство в момента на сръбският състезател. Thank you.
загуба за Краснодар Ангел. Зорница Костова в ляво от нас, състезател на Ичигеки Варна. Наблюдаваме категория при жените до 65 кг. Опонентка на Зорница е представителката на Полша. Добро Оширо Гери на полската състезателка и по този начин спечели точка Вазари. Загуба за Зорница Костова. Александра Макиша, една от фаворитките при жените в тази категория. Борислав Борисов в ляво от нас, състезател на Кьокушин Силистра. Срещу съперник от Унгария. До тук добре за нашия състезател. Настъпателен е състезателя на Унгария вече, което показва по-голяма издръжливост.
темпо от страна на унгарският състезател. И загуба за Борислав Борисов. Кирил Боев, състезател на Ичигеки Варна. Кирил Боев се съревновава при мъже до 90 кг. Не трябва да допуска толкова удари в своето тяло. Отпусна се сега нашият състезател. По-настъпателен стана. Победа за Кирил Боев, възпитаник на Шихан Емил Костов, спортен клуб Ичигеки Варна, който се класира и трети на европейското първенство в категория мъже до 90 кг. Сега Сабина Жекова, възпитаничка на спортен карате клуб Кьокушин Спирит Бургас, в ляво от вас. С червения колан срещу нея съперничка на Турция.
предупреждение на турската състезателка за нечиста игра. На централното татами наблюдаваме и среща на Зорница Костова от Ичигеки Варна. Темпо за Сабина Жекова. Оспорвана среща. Главният рефер отсъди срещата за нашата състезателка Сабина Жекова, която продължава. Резки са състезателите на Русия. Силови състезатели. Предупреждение за нечиста игра, удар с ръка в главата. Христо Попов от Ичигеки Варна в ляво от вашия екран. Наблюдаваме категория на мъжете до 70 кг. Върви напреди, по-устремено, значително съперника на Христо, представител на Русия, който изкара въздуха на нашия състезател.
и спечели с чиста победа и пом срещата. Загуба за Христо Попов. Дилян Иванов също от Ичигеки Варна. Стабилно стои нашият състезател, който върви напреде, контратакувайки своят съперник. Кирил Боев на централното татами току-що спечели точка с Вазари. Така че в момента едновременно се съревновават двама наши състезатели. На централното татами победа за Кирил Боев. Дилян Иванов продължава. Се бори за победата в своята среща. И победа за възпитаника на Ичигеки Варна. Втори ден от европейското първенство, 32-ро поред на категории, което за трета поредна година се проведе в България, в град Варна. Видяхте кмета на град Варна, господин Иван Портних, който официално откри мероприятието. For 30 years in a row, Bulgaria hosts an event of such a scale. We thank everyone which has taken part and also to everyone which contributed to effectuate this event, which is organized according to the initiative of International Karate Organization Kyokushin Kaikan and Bulgarian Kyokushin Association IKO Bulgaria with Chairman Shikhan Emil Kostov. Мероприятието, на което България в частност Варна бе за трети път домакин, се организира по инициатива на Международната карате организация Kyokushin Kaikan, представлявана на първенството от директора на международния отдел Шихан Кацухито Горай и със съдействието на Българска Kyokushin Асоциация ИКО България и спортен клуб Ичигеки с председател световния шампион Шихан Емил Костов. Състезанието взеха участие 613 състезатели от 23 държави. В момента се представят и страните участнички.
Голяма е организацията за реализирането на първенство от такъв ранг, за което Българска кьокушин асоциация ИКО България сърдечно благодари на всички, които подкрепиха и помогнаха за успешното осъществяване на 32-то европейско първенство по карате кьокушин. Най-големите отбори, които взеха участие в първенството, бяха съответно на Русия, Полша, България, Турция. Първенството, което се води официално в календара на Международната карате организация Кьокушин Кайкан, е европейско, но със специалното разрешение на директора, президента на организацията Канчо Шокей Мацуи, в него вземат участие и състезатели от Русия, Иран, Турция, както забелязахте, страни, които не са членки на Европейския съюз, но условието за тях е лимитиран брой участници, определен от IKO, в съответните възрастови групи и категории. Една от подготовките на българският национален отбор бе и подготовката им и възможността да вземат участие в Балканското първенство, на което България тази година беше домакин. С това се даде един добър старт на нашите каратеки. Традиционно откриване на първенството с тайко по стар японски обичай. В момента са основно състезателите, които продължават на полуфинали и финали. Химна на Република България. Наблюдаваме официалните гости. Кмета на град Варна, господин Ивар Портних, директора на дирекция спорт към община Варна. Също така и Кристиян Димитров, до него беше и един от основоположниците на карате кьокушин за България.
основателят сенсей Константин Божилов и един от неговите поддръжници Янчо Нестеров. В съседство до тях са и директора на международния отдел Шихан Кацухито Горай и Шихан Емил Костов, организатора на това мероприятие. Валентин Георгиев, също един от поддръжниците и основоположниците на карате Киокушин за България, а сега думата се връчва на директора на международния отдел Шихан Кацухито Горай. Всички вас, които се присъедините днес към 32-то Европейско първенство по карате Киокушин на категории и Европейско първенство за юноши, девойки и ветерани в град Варна, България. Благодаря за подкрепата. International Karate Organization Kyokushin Kaikan embody our founder, Sosai Masatsu Oyama's Kyokushin spirit of keeping our head low, eyes high, reserving speech, with heart open and raising ourselves in the philosophy of being a fighter to contribute to society through international exchange, social welfare, and the education of youth. Международната карате организация Киокушин Кайкан олицетворява духът на Киокушин на нейния създател Масатсу Ояма. Въдържим главите си ниско наведени, под погледът да гледа нависоко, въздържане от многословие, остана един вид затворена, да сме с отворено сърце, да се уповаваме на философията за синово уважение и да допринасяме за обществото чрез международен обмен, социално благоденствие и възпитание на младеща. This European Championships have for over 30 years not only showcased the best Kyokushin Karate fighters in the men's open division, but has consistently delivered the same challenges to women, senior and the youth of all ages in Kumite and Kata divisions. To test the result of the daily practice, challenge their mind, their technique and skill, and exchange international friendship and camaraderies with their peers in Europe. Повече от 30 години Европейското първенство не само показва най-добрите киокушин бойци на без категории при мъжете, но и всеки път предоставя и на жените, ветераните и младежите от всички възрасти същите предизвикателства в дисциплините кумите и ката, с цел да провери резултата от техните ежедневни тренировки, да предизвика умът им, техниката и уменията им да осъществяват международен приятелски обмен и дружба с техните си съмишленици в Европа. Two years ago, we established new competition rules based on the original competitive ideas of Sosai Oyama. Under the new rules, we aim to illustrate matches with clear judgment and high technical standard to exemplify Kyokushin Kumite with accuracy, safety, skill, and evident strategy to determine the victor. For the last 2 years, many international championships have been conducted under the new rules demonstrate sensational matches and increased understanding and the implementation of technique. We anticipate witnessing a huge advance in competitors this event today. Преди 2 години ние въведохме нови състезателни правила, които се базират на оригиналните идеи за правила по време на състезания на Сосай Ояма. Според новите правила ние се опитваме да унагледим ясната съдийска преценка и високите стандарти в използваните техники с цел дисциплината комите в Киокушин да изпъкне с прецизност, безопасност, умение и ясна стратегия, които са определящи за обсъждане на победител. За последните 2 години много международни първенства са били проведени под новите правила и са били демонстрирани невероятни боеве и засилено разбиране и прилагане на техниките. Очакваме да станем свидетели на големия напредък и усъвършенстване на състезателите по време на днешното събитие. In closing, I'd like to thank
City of Varna, especially the mayor of Varna, Mr. Ivan Putinev, for continued support. And I'd like to thank IDO Brugada Branchi, Chiam Air Postal, to organize this championship, and many individuals and entities for their constant generosity and support. To all competitors here today, we'll do your best to improve the result of your daily training and good luck. В заключение бих искал да благодаря на град Варна, в частност на кмета на града господин Иван Портних, както и на официалния представител на Международната карате организация Тьоко Шинкай Кан, IKO за България, Шижани Белтостов за организацията на първенството, както и на всички спонсори, които подпомогнаха за реализирането му. А на вас състезателите, които сте тук днес, желая да дадете най-доброто от себе си, да покажете резултата от ежедневните тренировки. Успех! Благодаря ви много! Благодаря! Сега бих искала да дам думата на кмета на град Варна, господин Портних. I would like to give the word of the mayor of the city of Varna, Mr. Портних. Сега е чест към гостите, да се чувства да ви поздравя от откриването на този изключително важен форум. Община Варна се гордее с факта, че европейското първенство от Киев почти и дай за пореден път се провежда именно тук в нашия град. Благодаря на организаторите за изключителните усилия, които положиха в тази посока. Те кореспондират изцяло с усилията от общината за развитието на спорта в града и утвърждаването на Варна като един истински спортен център. Не случайно е кандидатурата на Варна за европейски град на спорта през 2019 година и вярвам, че с общи усилия тя ще бъде успешна и резултатна. Още веднъж искам лично да благодаря господин Костов за усилията, които полага за прекрасната организация, която за пореден път показва. Ваши уважаеми състезатели, здраве и успех в състезанието. Благодаря. Varna, our city would be to the host of Ivan, such a good Ivan. Thank you for the organization of these championships, especially to Shanghai Postal. I am sure that it will be successful because Bulgarian organization developed Karate Kyokushin and we have a big success in this style, in this form, so good luck to everyone of us. Now we have a special gift. Сега думата е дадена на председателя на Българска Киокушин асоциация ИКО България, организатор на това мащабно първенство, Шихан Емил Костов, официален представител на Международната карате организация за България. Of the city, Mr. Portnih and the municipality of Varna. The direction of sport of the Republic of Slovenia. For the direction of the municipality of Varna, on the face of Mr. Cristian Dimitrov. And the person of the family. And of course, all the fan. For the host. Thank you. Искам да помага тук един човек, който почти всичко познава. I would like to invite now one special person. I know that everybody from Bulgaria knows him. Sensei Constantin Bujur. Sensei Constantin Bujur. Основоположника на карате Киокушин за България, един от официалните гости на Европейското първенство. Thanks so much, Sensei Bujur. В България имаме карате Киокушин. We have in Bulgaria Киокушин карате. За многото е наш учител. For all
това първенство да се реализира. We make these championships. Защото карате тогава Константин Кожухов. Because he is the founder of Kyokushin Karate Bulgaria. Също така искам да благодаря всички други, които са помагали през годините, когато е много трудно. I would like also to thank everybody who helped us in the years when we need this help and difficult for us. Thank you. Разбира се, с молба към Комбо и към Шиван Горай, Комбо има специален подарък за сенсей Кожухов. Of course, we ask Kombo and especially Shikan Gorai for a special present. Това бе една изненада за основателя на карате Кьокушин. От името на директора на международната карате организация Кьокушин Кайкан Канчо Шокей Мацуи му бе връчен Пети Дан с титлата Шихан лично от директора на международния отдел Шихан Кацухито Горай. Това бе една огромна чест за нас и за българския Кьокушин. Всички ще имат готовност сега за полуфинални и финални срещи при мъжете и жените. Шихан Константин Божилов, до него кмета на град Варна, господин Иван Портних, придружен от директора на спорта Кристиян Димитров –